В Международния ден на театъра правите една уникална изложба с портрети на наши велики актьори. Кога, как сте ги рисували и защо точно днес и точно с тях? Мисля, че днес е най-подходящия ден да се покажат портретите на наши обичани, талантливи актьори, за което благодаря на екипа на Малката базилика, по чиято покана моите портрети са тук. Могат да се видят портрети на известни, талантливи, обичани наши актьори и от по-старото поколение, и по-съвременни. На Невена Коканова, Велко Канев, Георги Черкелов, Стефан Данелов, Надя Тодорова, все много талантливи актьори, които бих искала да не забравяме. И точно е това една от причините да започна да рисувам портрети на наши актьори, освен за удоволствие, разбира се. Трябва ли един художник да знае малко повече за самия човек, който рисува, чийто портрет рисува? Първоначално това е вътрешно усещане, интуиция и отношение, но когато художника се вгледа в чертите, може да открие много от характера, който иска да пресъздаде. Имате картини, имате пейзажи. Кое е повече така във вас, портретизма или пейзажите? Портретът е любимият ми жанр. Той е една необятна сфера. Можеш да се потопиш в всяка една бръчица, във всеки един детайл от лицето на човека и да откриеш една вселена там. Какво включва изложбата, освен портретите? Колко платна има тук и до кога ще остане? 35 платна, 25 от които са портрети на актьори и 10 живописни картини. До кога ще остане изложбата? Изложбата се открива днес на 27 март от 18 часа в Малката базилика и ще остане до 10 април с работното време на Малката базилика.